Това е Европа сутрин, след новините ни в 7.30. Тук по актуалните политически въпроси в студиото вече са политолозите Ана Кръстева и Стойчо Стойчев. Добро утро и добре дошли на вас. Добре. Цветан Цветанов не пропусна да удари по своите вече. Каза, ГЕРБ са в момента в най-голямата си криза. Ама знаем какво правят ГЕРБ в кризи. Отстрелват дещо може и продължават. Ето сега е отстрелян Нено Димов. Не знам дали ГЕРБ са го отстреляли, чуват си такива слухове. Даже се стигна до там, че в един момент той се оказа ничий министър, въпреки че сега ВМРО правят някакви опити да защитават. И се питаме какво става. И ви питаме вас. Стават съвсем предизвестени неща. Отстрелян е един министър, който е сложен за това да бъде отстрелян. А той дали го е знаел, че за това е сложен? Така, винаги има вероятност. Политиката все пак може да се развие в различни посоки. На две нива е тази висока степен на вероятност. Първо, дава се на партии, като националистическите партии, които навсякъде в Европа, не само у нас, са антиклиматично настроени, антиприродната среда и така нататък, им се дава точно ресори, нали, в които те са абсолютно против. На второ място самия, нали, министър, така да се каже, имаше сложно отношение към своя обект. Моите студенти така харесаха едно сравнение и ще го кажа, че бившия министър Нено се отнасяше към природната среда, така както Валери Симеонов към майките с деца с увреждания и Каракачанов към ромите и така нататък. Когато им дадеш такива ресори, ясно е, че те са вече така по дефиниция възможни гърмящи бушони. Това е политика, която наистина, в която патриотите са пасивната страна. Това им е предложено, това е така цената, която плащат за управлението. Така че те идват с тази нагласа. Виждаме кандидата за предложения. Не се отказват в тази не се отказват, сложна, той се особено държи, за тях ситуация. Да, ами това беше вчера просто парадоксално, че още не е гласувана, той вече се държи като бушон. То е ясно, явно поставя някакъв ултиматум. Даже може да се върнем няколко години назад, когато имаше тройната коалиция, Станишев и Орешарски казаха или гласуваме Певски, или разтуряме седянката тогава. Нали? Нали, тази драматизация, екзалтация, нали, на нормални, бих казала, нали, политически противоречия, не по това, нали, трябва да се пускаме. Нали, ако от стария министър минем към новия, нали, който още не е поел функциите си, бих казала първите му изяви фал старт от всякъде. Първо да превърнеш прякор в политика. Знаем прякорите у нас, нали, какво означават, но прякора, ревизора, да кажеш, че ти ще правиш ревизии, един министър не е ревизор. Значи той дори не знае все още какво представлява да ръководи политика. На второ място той идва с една твърде двусмислена репутация, като му се даде името в интернет, излиза лобистки закон, излизат протести на дребни собственици, излиза несъгласието на собствения му коалиционен партньор, който вчера сподели своето нещастие, Валери Симеонов, който е бил против този лобистки закон и така нататък. Абсолютно това поведение на бушон, на битовизирано, как ще се развежда, пък как ще се изпразва сметките, за да не може утре, като го арестуват и така. Значи той анонсира, че с други думи има сметки, които е добре, нали, да прехвърли на своите, нали, деца, и че вече преди да е поел някакви отговорности. И накрая, просто само да кажа, беше наистина впечатляващ фал старт от всякъде, да каже, нали, че ако има някаква работа, ами ще я свърша. Ма как може човек, който поема едно толкова сложно министерство, то всяка политика е сложна, но толкова сложно министерство в ситуация на криза, да каже, ако има някаква работа,
тогава, когато нали, всеки нормален кандидат за министър нали, трябва да започне нали, с предложение. Така че очаквам да видим, може би дори по-лошо продължение на това, което наблюдахме до момента. Господин Стойчев е достатъчно търпелив. Да, вие сте сега, господин Стойчев. Аз не съм склонен да го омалуважавам господин Димов до такава степен да кажа, че е бушон на нещо. По-скоро, напротив, бих казал, че той като цяло беше един от символите на това управление. Защото в началото му той беше председател на Института за дясна политика, който идейно застана зад коалицията между патриотичните формации и ГЕРБ. Разбира се, самия той, без да бъде и кадър на ВМРО, ако щете, нищо, че от тяхната квота. Знаем, че той партийно преди това е бил в Демократия за силна България. Един от най-така еродирано изглеждащите, говорещите министри, с които като цяло можехме да само да се похвалим до настоящият момент, разбира се, когато името му беше замесено в този печален случай. Освен това, за да е политически бушон, неговата оставка би трябвало да се разглежда като един вид канализиране на политическо напрежение, каквото към момента нямаше, защото протестът вие видяхте в момент, в който Корнелия Нинова се опита да го политизира, да го превърне в антиправителство, на антигерб. Хората се дръпнаха, защото те имат конкретен технически проблем. Даже и нейният кмет направи такива действия. Точно така. И на този конкретен технически проблем от другата страна стои не просто политическа отговорност, ами наказателна отговорност. И тук се намеси, разбира се, нали, главният прокурор, който и без друго имаше заявка да бъде много активен, поне що се касае за началото на мандата, и получи прекрасна възможност в момента да дойде да реализира своите намерения за по-активна прокуратура, така която търси отговорност превантивно, ако щете, а не реактивно. И се стигна до момента, в който господин Нено Димов беше с там повдигната някаква мярка за неотклонение и така нататък, задържан. И тогава вече се обсъждаше оставката. Ако той беше просто политически бушон, неговата оставка щеше да се поиска, да се постави и така нататък много по-рано. Вие видяхте на всичкото отгоре, че премиера като цяло, като дял от Тамян бяга от тази тема. Той дори не искаше да я коментира. Казва, това е квота на коалиционните партньори, нека да обсъдят, ако решат, нали, да кажат с кой ще го заменим и така насетне. Така че като цяло, тук съдът, или ако искате да прокуратурата, съдебната система изпревари политическото действие, като предпостави някакси нещата, защото един министър с повдигнати обвинения, нали, вече той дискредитира не само себе си, ми цялото министерство, и това в период на криза. Нали? Това е ясно, че в момента министъра трябва да е в министерството, а не в арест. Стовари ли се така политическото напрежение в полето на ВМРО, малкият коалиционен партньор, като цяло там, Обединени патриоти, каквото останало от тях? Не бих казал, че конкретно към ВМРО е това напрежение. Разбира се, това е изпитание за цялата формула на настоящата управляваща коалиция. Дали патриотите имат място в тази коалиция с ГЕРБ или напротив, трябва да излязат и нещо друго да ги замести? А защо обаче сега излизаме с ето това изречение, господин ревизор, нали, че спасява кабинета едва ли не? Ами в края на мандата, когато остава една година до редовните избори, в министерство, в което в момента има тежка криза, който да се съгласи да стане министър, очевидно не е заради да прави политическа кариера или да гради репутация, напротив, тук човек само може да си изпати репутационно. Даваме си сметка, че не много хора са се натискали, ако искате за този пост да станат министри, точно в този момент. Затова само по себе си да проявиш някакси, без да искам сега да го хваля, да не, но да проявиш някаква смелост и да поемеш отговорност, си е за адмирации. Нали, в края на едно управление да се ангажираш с такъв тип ресор, с скандал и така насетне, нелека задача. Два политически штриха, така малко извън персоналите. Спасяване на кабинета, ние много обичаме така екзалтираните описания. Кой крепи управлението днес? Кой крепи ГЕРБ днес на власт? Не един министър. Ще ми кажете ДПС и ще бъдете прав и там големи хидроинженерни компетенции, които така чакаме, нали, по някакъв начин да бъдат приложени, не виждаме. Кой? БСП. БСП, всяка опозиция по света
ще направи политически капитал от тази криза, която цял град, други чакаме да влязат и така нататък. Пълна невъзможност на БСП да капитализира това, което, нали, политологията, така се каже, нали, и го поднася. Защо не може БСП да капитализира? Ето тук, нали, скоро им предстоят така да се вгледат в себе си, дано, нали, да успеят да си направят този анализ. Първо, защото БСП, нали, не може да бъде никаква алтернатива на ВМРО, в случая, нали, министър от ВМРО, защото тя тотално навлезе на нивото на символната политика на ВМРО. Същия екзалтиран национализъм, нали, какъвто ни предлага ВМРО. БСП през последните години не може да намери своята идентичност и се хвърля от едно на друго, но в това хвърляне все повече отива към една консервативна идентичност, парадоксално, за лява партия, и тя тотално е загърбила прогресистски теми, каквато е темата за околната среда, за климата. Точно с това ще има сега вот на недоверие. Ама ще има, ама той изглежда толкова циничен, този вот на недоверие. Ти до сега не си имал нито политики, нито си имал дискурс, нито си имал позиция позитивна и изведнъж в някаква ситуация. Ме кой ще повярва на този вот на недоверие? Той е абсолютно, абсолютно цинично. А с реалностите, господин Стойчев, реалните проблеми, които са в Перник, които се наблязаха и на други места там, сега какво става? Ние хубаво политическите неща ще си ги изговорим, ще се сменят министри, ще мине тази година, ще има избори. Какво правим с реалните проблеми, с водата, с буклука? За Юлен се повдигна пак едва ли не е въпроса над Банско. Ма защо едва ли не е въпроса? Е реален? Разбира се, да. Това са технически въпроси, на които трябва да се дадат бързо технически отговори. Ние се спомняме добре, когато София имаше криза с водата. Не се реши тогава политически въпрос, а просто за няколко месеца беше изградена деривацията Джерманска кавица, беше докарана рилската вода до язовира, за да може да се балансира потреблението. По същия начин смятам, че ще се реши въпросът и в момента в Перник, ще се намери от някъде алтернативен източник, с който да се решат към момента нуждите, защото ние виждаме, че на практика този язовир е пресъхнал. И виждаме, забележете, че язовирът е пресъхнал вече след като това се е случило. Нали? Един язовир не пресъхва за 2 дни или за 2 седмици, или както някои казват, между 2 избора, между май и октомври. Било е ясно, че този язовир ще се изчерпи много по-рано. И ако разбираме сега, че тогавашният кмет на Перник е имал някакси изгода да мълчи за това, да не го оповести или областния управител, така насетне, то къде е била тогава опозицията в лицето на БСП? Нали? Аз ако съм кандидат за кмет на един град, първата ми работа ще бъде да отида на сметището, да отида на язовира, да погледна какво е положението. Давате си сметка каква ще да бъде убедителна победата на БСП, ако този проблем беше станал известен преди кметските избори, а не след тях. Самият факт, че ние научаваме след постфактум за тази криза, означава, че от БСП не са имали някакъв адекватен или устойчив интерес към тези избори, по-скоро са го карали малко на символно някакси говорене, на представяне на себе си като опозиция. Но по-притеснителното, и тук смятам, че с госпожа Кръстева, защото на нея е тема, за мен е избирателността в гражданската активност. Не може ние да имаме активни граждани, които всеки ден ни посват снимки с някой, който безобразно изпреварил, кой е отнел предимство на светофар, кой се държал грубо с нещо си, а същевременно един язовир, който е пред очите на всички, не особено сега в съвременната епоха, където дронове летят за щяло и на щяло и снимат какво ли не, на практика да се превърне от язовира в една локва и никой в една група, в един чат това да не се постави, да не се дискутира, да не се обсъжда. Това не може да бъде цензура в 21 век, това е по-скоро липса на внимание, ако щете, на всички нива, включително и на нашето гражданско ниво. Затова тая криза, според мен, трябва да ни бъде малко като поука, да бъдем по-активни, но не избирателно покрай избори или когато това би имало някакъв вид политически или стопански измерения, а да бъдем постоянно настоятелни в своите критики и сигнали към институциите, за да се предотвратяват тези неща, а не да се чудим какво да правим след като проблема се случи. Финалното ви изречение, госпожо Кръстева, да. Жаден ходи, вода гази. Огромният управленски проблем е тези 60-80% загуби на вода, които са и преди отишля си вече министър и ще останат сега от една страна, и огромните стотици милиони, казват милиарди, които вече европейски средства са вкарани в
водната инфраструктура. Това, което гражданите очакват от институциите, защото гражданите няма как сами да го направят, е един анализ къде са отишли тези средства, тези стотици милиони еврофондове за водна инфраструктура и какъв е ефекта, защо една Германия може под 10% да има загуби, а ние да имаме над 60% загуби и защото това са структурни проблеми, които са дългосрочни, които изискват политика, които изискват отговорност. Ето тази отговорност ние активните граждани очакваме от институциите. Може и главният прокурор да ни даде някакви насоки съвсем скоро. Много ви благодаря. Стойчо Стойчев, Яна Кръстева в студиото на Европа сутрин.